Здравейте, казвам се Васил и се занимавам с компютърни мрежи и клауд технологии. Освен това съм и лектор на курса Computer Networking Advanced. Този курс ще надградим познанията си от Computer Network Fundamentals курса, като ще направим това по два начина. От една страна ще се задълбочим върху вече разглеждани теми от сорта на Spanning Tree протокол, OSPF, Access Control Listи, NAT и много други. От друга страна ще разгледаме изцяло нови неща, като мрежова виртуализация и SDN. Курсът е подходящ както за хора, които са преминали Computer Networking Fundamentals, така и за такива, които имат аналогично ниво на знанията. Очакваме!